произшествия, минута мълчание, пълна съпричастност и хиляди хора по улиците на големите френски градове, независимо от пандемията. Един преподавател по история и география получи всичко това посмъртно. 18-годишният Абдулла Анзаров от чеченски произход атакува с нож и отне живота на 47-годишния Самюел Пати, близо до гимназията, където учителя показа в час карикатури на пророка Мохамед от седмичника Шарли Ебдо, като пример за свобода на изразяването. Вече се преподават и уроци по гражданско поведение в училищата и в гимназиите. Всички тези знания са нови за учениците. И именно в рамките на тази нова обстановка се разигра трагедията миналата седмица в гимназията в Конфин-Сент-Онорин. Никола Стокьор е наясно с учебния процес. Познава самия Самюел Пати, както и гимназията в северо-западното предградие на Париж, където беше извършено терористичното нападение. Той се съгласи да говори пред българската национална телевизия само като журналист, без да обявяваме основната му професия и неговия пост. Господин Стокьор, вие познавате добре господин Пати, учениците, учителите, родителите и ситуацията в и около гимназията, където беше извършена терористичната атака. Но следствието, което тече по случая, не ви позволява да говорите за него от позицията на длъжността, която заемате. В същото време вие се съгласихте, за което съм ви много благодарен, да говорите като журналист, който представя и анализира събитията във Франция по радиостанция Куртуазия и разбира се като гражданин. И така, като журналист и гражданин, какво смятате? Дали карикатурите на Мохамед засягат неприятно част от френското общество или са само повод друга част, други хора да действат и да организират жестоки нападения? Смятам, че френското общество е еволюирало много за последните 30-40 години. Карикатурите на Мохамед може би засягат една част от френското общество, която не е за пренебрегване. Днес има нещо като противопоставяне между едно все по-значително малцинство и Френската република, която постоянно се надява да интегрира нови общности и се опитва да убеди новопристигналите и потомците на имигрантите да се присъединят и да приемат основните принципи на републиката, сред които е и свободата на изразяване. Как продължава училищното обучение в Конфлан-Сент-Онорин след атаката? Атаката беше извършена в петък, след учебните занятия. Тогава започна и ваканцията за Вси Светии. Тя продължава две седмици. Това не попречи колежът да бъде отворен за специални дейности, за провеждането на срещи на психолози с персонала, с ученици, с родители и въобще с хората, които са шокирани от случилото си. Тази последна атака, тя обединява или разделя французите? Няма някакъв свещен съюз сред политиците, очевидно. Що се отнася до обществото? Бих казал, че съществува преобладаващо обединение около ценностите на републиката. Но съществува и силно малцинство, което поставя своите разбирания преди законите на републиката. И все по-често чуваме за него. Кибер-ислямизъм. Какво мислите за това понятие? Според вас, къде се случва радикализацията на младите хора? В социалните мрежи или другаде? Ако отново се върнем към тази атака срещу преподавателя. При този терористичен акт той не е бил нападнат насляпо. Необходимо е внимателно да бъдат разгледани етапите на подготовката, как са се развили нещата. И това се прави. Интернет и социалните мрежи безспорно са изиграли роля, но те не са единствените. Имало едно изразено несъгласие на някои семейства относно това, което е било преподавано в училище. Това също е в основата на случилото си. Въпросното недоволство е намерило израз и в социалните мрежи. Недоволството на един баща е било подкрепено от човек, известен на полицията като активист, ислямист, добре познат на службите за сигурност. Така се е стигнало до бързо разпространяване на съобщението в социалните мрежи и умножаване на възмущението и яростта на този родител на ученик, което пък води до още грешни ходове от негова страна. Той разпространява името и адреса на преподавателя. Даваме си сметка, че всъщност няма закон, който наистина да забранява това.
Направеното видео на активиста може да се види навсякъде, включително и в чужбина, тъй като за социалните мрежи няма граници. Видеото стига и до нападателя, който смята, че на него се пада да отмъсти за онзи, когото възприема за свой пророк. Така той извършва престъплението. Пристигайки на мястото, той намира връзка с учениците, които му помагат да установи човека, който в неговите очи е виновен за богохулството. В мрежата все пак не е била разпространявана негова снимка на учителя. Както виждате, освен социалните мрежи, тук се включват и много други елементи, които са обезпокоителни по отношение на френското общество. До сега сме имали два големи периода на атентати и бих казал, че сега навлизаме в трета фаза, която може би е най-опасната. Днес стигаме до съвършено нов тип терористични нападения. Те не са свързани нито с чуждестранни сили, нито с чужди организации, нито с дейността на Франция зад граница. Стигаме до нещо като опит за налагане на религиозни закони, тези на шарията, пред тези на държавата. Свободата на изразяване е много важна за всяко общество, включително и за френското. Но преди да бъде защитавана, тя трябва да бъде обяснена на учениците, на децата. Каква е ролята на училището в този процес? Това е сравнително ново явление. Истината е, че преди 30-40 години беше абсурдно да се показват карикатури от сатирично издание в училище. Това не би имало смисъл. Има еволюция в училищното обучение напоследък и тя е свързана с надграждане върху преподаването на предмети. Свободата на изразяване, какво мислите като журналист? Дали тя е повече ценност или е повече пречка за съвременните медии? Социалните медии днес имат нарастващо влияние. Наблюдавам го и сред моите съграждани. В официалните медии се дебатират твърде малко. Спорните гледни точки се появяват само в някои новинарски станции, в едно-две радиа и толкова. Иначе официалното говорене е едно и също. То е конформистко. Ако имаше плурализъм в самите официални медии, ако медиите бяха оживени от представените различни идеи, именно това е демокрацията, плурализма. Тогава социалните медии нямаше да имат толкова голямо влияние. А в момента те са отражението в огледалото, което гримасничи срещу големите медии. И това не е хубаво. Преди 5 години карикатурите на пророка Мохамед предизвикаха дъжд от куршуми в редакцията на Шарли Ебдо. Атентата отне живота на 12 журналисти и карикатуристи, но предизвика и вълна от съпричастност във Франция и по света. Масираната подкрепа и събраните средства помогнаха на оцелелите да продължат към следващия брой. Редакцията на изданието вече е с неизвестен адрес. Карикатуристите я наричат бункера. Естествената светлина трудно прониква във вътрешните помещения. Желанието да работя за Шарли Ебдо беше по-силно от случилото се. За мен е важно да живея в съгласие с собствените ми идеи. И това е много по-силно от страха, че може да се случи най-лошото. Хубавото е, че най-разкривените черти от слабостите на обществото продължават да се превръщат в карикатури. Жанра не спира да изпитва нивото на обществена толерантност, същата, на която хора като Самюел Пати се стараят да научат децата в часовете по гражданство и морал.